Здравейте хора, аз съм Зеди Ников и това е втори епизод на Minecraft Mini Games. Да, как знаете, качих един клип, как да си направите снимка, точно така. И ще има Minecraft Single Player Survival на Vintintel. Има... да ли го? Няма ли един играч? Тук има различни влак. Аз сега Leaf. Не знам. Темпира не. Значи, че влезем в Wildcraft. Не знам. Ще играем. Ще играя. Извинете се за лъка, малко че му полаги малко. С най-малко че му полаги. Сега ще играем. Excellent Jungle. Може би така. Да, така. Стана ли? Ready, connected. Ето. Съм... да. Лак от всеки. Такива слайма. Силни. Айран. Такива оценки, такива сервера. Ред сектор, сервера, Games, Mario Kart. Mario Kart. Pings, Total Sector. Нека ми звъни. Двама човека ми звъни. Извиняйте хора за лага. Чекайте само да видя, никой не беше звънил. Вижте кои хора. Хора, това е Електро ТВ. Електро, кажи. Здравейте. И лага ми. Ужас колко ми лаги. Каква да игра да играем? Да играм ли Марио Карт? Айде, че играм Ексен. Не знаеш ли, че имам клип на такова survival, на ляпа survival, single player survival. Не! Какво стана, бе? Заради нещо паднах, дили бък, не мога да умрем. Неква ни ме бута, да умрем. Ама некъв е минал джъмпа и се връща. Ти хапна ли? Да. Оти? Да. Окей. Стигнах до един чекпоинт вече. Не! Паднах. Хора, клипа няма моите клипове няма да са по-дълги от 15 минути. Не знам защо трябва да ми кажат как да се оправя. Снимам с ето. Моите как става? Хора ще направя... Ама гледай как направихме покрива. Диди хора, много съм зле на екстран. Тоест електропа особено. Викам, аз съм много зле на екстран. Пламен, дивиш. Тя пък Пламен, по мастър. А за него... имам не е много добра. Не! То къде ти става
А, то легит. Да. Добре. Не, ама момче, какво става, бе? Аз натискам shift, натискам напред и... Ако чао. И хора, лекта да отвори, това беше малко. Малко... флак. Готово. Дай да отворим. Не знам защо... Дириш, кому удара, бе? Вижте какъв тапаки. Не удара лодка. Не лак. Не слак. Не лак. Какъв то не слак? То не е грамотник. Иначе че го съм такъв, просто късно и... Не. Мога да го бъда. Диди боже, на втори чекпоинт бях. И не си го чекам моят. Защо? Да, хора са много смутли, че го отнеме половин час. Аз ще се борим докато го ние. Никога няма да се покажем. Ние сме чак и тоя. И никога няма да се покажем. Да. Ама ако не са чекпоинтите, спечели на арена кой? Краси педерас. Краси педерас. Това има ли? Диваш. Mini games, backward, fuck. What the fuck? What? Защото нека само повтарят лаги, а то не лаги. Не съм просто. Половината клип ми ойде за... Видиш? Половината клип ми ойде за натоснато на джъмп. Ама какво става, бе? Да го наме просто да натискам спейс. Диваш. Отидех на чекпоинто и хора кост. Умрех. Кажете някой сърва, който иска да снимам на Mini Games трети епизод и бивате си някъде към мен. Хора, защо? Тук близо бия. Вижте лавата тази. Аз не потъвам. Хора, стигам се. Заради вас.
това е трол. Си тролче. Тролска работа. Казвам ви, тролска работа. Виж. Готово. Сега млъквам. Ако не бех оцелил. Диваш. Тук. Не, диваш. Чекпоинт. Моето клип се оден, че ме отнеме само да мина този ден. Говорим, синглплеер survival, ще играме. Само после че... Ама, какво стана? Пак. Но после ще игра сигурно. Сигурно после ще играем с... Кажете го време. С... Електро ТВ, по Master Survival, сега нали Survival ще играем. Трябва само ми кажете някой сервер. Ето! Ура! Остава вече 5-4 минути. Какво правим? Даже 3 минути. Този 3 минути трябва да мине цял джим. А той ми преди 3 минути се мина за половин час. Айде, умирай! Ти си боже! Токи чая поудява! Чакай, трябва... Последен път спам. Добре, умирам. Последен път ще пром. Ма аз бих стигнал до някъде това лак. Да ми стана. Аре, умирай. Где уже лак? Не мога да умрем. Че ми свърши вау. Каква е? Последен път. И добре. Благодаря от мен. Аз съм Фекли Николов. И чао!